Последните дни от 2023 година поглеждаме и към още една равносметка. Какво успяха и не успяха да постигнат най-добрите професионални боксьори на България, братята Кубрат и Тервел Пулеви? За победите, но и за грешките, Станимир Атанасова беше днес при тях. Здравейте! В края на тази година радост за нас като българи ни донесоха победите на братя Пулеви на професионалния ринг в Съединените щати. Именно днес аз имам удоволствието да бъда техен гост. Срещаме се на мястото, на което се чувстват най-комфортно, а именно боксовата зала. Момчета, първо честито Рождество. В какво настроение ви намираме? Уникално, невероятно настроение винаги, защото смятаме, че интелигентният човек винаги трябва да бъде в добро настроение и да отминава трудностите с лекота, защото, знаете, то е цикъл. Трудно, лесно, идва след това пак трудно, пак лесно, пак още по-трудно. Така че трудностите човек трябва да свикне с тях. Да кажа, аз чувствам много добре. Оставиха ти малко възможности на теб. Да, да си открадна малко възможност. Обикновено вие сте хората, които ни карате да се чувстваме горди, но ако трябва вие се върнете към изминаващата вече 2023 година, кой е момента, който ви накара да се чувствате горди като българи? Аз примерно се сещам за, като гледах такива в народни носи, хора на събори, които се правят и те стават все по-мащабни, по-големи. Мене най-малките неща ме карат да се чувствам горд българин и смятам, че всички българи трябва да имат самочувствие на българи преди всичко. В тази връзка бих искал да кажа, че всичко, което не ни харесва, зависи от нас. И ако искаме нещо да промениме, трябва да променим себе си, трябва да искаме от себе си. Ясно е на всички нас, че държавата е достатъчно зависима от хиляди неща, да не ги изброяваме. Но въпреки всичко, ние трябва да продължаваме. Нашата история ни учи на това, че ако искаме да променим хода на историята, трябва да направим нещо извънредно. Когато си говорим за промени, обикновено хората винаги в началото на една година си поставят цели и в края пък си правят някакви равносметки. Вие обичате ли равносметките и променихте ли се вие като хора? Много важно нещо е равносметката. Изключително важно. И ако човек иска да се развива, той трябва постоянно да си прави равносметки на всеки ден, не само на края на годината. Така че аз лично, ако трябва да обобща годината, да си направя равносметка, можеше и по-добра да бъде за мене. Винаги съм критичен към себе си също, най-вече. И смятам, че можеше да бъде по-добра, по-успешна, но аз съм като цяло доволен. Винаги правим анализ. В спорта така се нарича равносметката. И смятам, че този анализ трябва да бъде винаги много обективен, но да сме много откровени със себе си, когато си правим равносметка. Да бъдем честни със себе си, за да не се самозалъгваме. Вашето семейство продължава да се увеличава. Как празнувате вие празниците? Имате ли традиции, които спазвате и се опитвате да запазвате? Малко хора бяхме са на бъдни вечер. Бяхме към 17-20 човека. Цял тесен кръг. Тесен семейен кръг. Да, и наистина тесен семейен кръг, но празнуваме готино, лудница. Абсолютно е чиста лудница. Ако се увеличи още броя на семейството, ще трябва да наемаме някакви бални зали за празниците. Да, за бърни вечер. За рождени дни, така. Да. Но по крайна сметка това е най-голямото богатство, което имаме. Разбира се, шегуваме се. Това е най-хубавото нещо, когато имаме възможност да събереме всички, да сме заедно, да се видиме. Да не е някакъв друг повод проблем или някакъв нещо. Не малко допринасяме чисто за популацията на България и за българската така раждаемост. То в доста кратки срока. Той се опитва да те настигне за това. Няма лош, нека да заповяда. Какво си спомняте вие? Не само, може да го мина. Той си има амбицията да го мина. Опитва се, да. Не се опитвам, не съм решил. Да благодариме пак на Господе. Какво си спомняте вие от това, което си пожелавахте на времето като деца по коледните празници? Обикновено всички си пожелаваме нещо като деца още повече. Идваше Дядо Коледа, идваше от някъде, оставаше едни игри. Не, Дядо Мраз идваше. Дядо Мраз, после Дядо Коледа. Едно и също е. Но въпросът е, че идваше от някъде и все не можехме да го видиме.
И ние викаме, бе, къде е този дядо Коледа? И се гледаме оставени и разопаковахме, но бяха много малки така желанията и наградите също. И само човек трябва да внимава какво си пожелава, да помни какво си е пожелал, защото бъдете сигурни, че той ще му го даде. В началото на прехода, нали, страната беше в едни кризи, нямаше основни хранителни продукти по магазините, кой знае какво не сме си пожелавали. Но всъщност имахме едни мечти за живота, за реализацията. Аз лично за себе си смятам, че тия мечти ги постигнах. Смятам, че чувствам се напълно удовлетворен от това, което съм мечтал тогава като дете. И осъзнавам сега като една равносметка, нали, като говорим за равносметки в края на годината и въобще като етап от живота, че трябва да продължавам да мечтая и да си постигам новите мечти. По-скоро мечтите, баща ни мечтаеше и той мечтаеше налудничево, но реално. И те гледаха го комшиите и си викат то, нали, в очите го четях, че си викат то си е луд човек, нали, смисъл, така да си вярва пачак. Дори ние самите, аз си викам, тате, стига, нали, смисъл, по-спокойно, смисъл, нали. Но всичко това, което той ни беше начертал и което мечта, Господ го даде. Посланието ви към всички българи според мен е ясно. Какво ще пожелаете на хората за идващата година? Аз лично пожелавам на хората да бъдат по-позитивни, да не гледат толкова другите, къде ходят, какво правят, как са го направили, какво са направили, да изискват от себе си. Да изискват от себе си, защото никой не знае колко време има. Аз бих пожелал на българите да са здрави на първо време, защото без това не може да постигнем нищо. Да гонят българския национален интерес, защото само тогава ще бъдем добре. Благодаря ви за тази среща. Пожелавам ви да имате една още по-успешна нова година. А ние се разделяме от боксовата зала с специалните ни гости Кубрат и Тервел Полеви. Станимир Атанасова ни срещна с братя Полеви. Благодаря. Така се разделяме. Спокойна вечер с програмата на BTV.